Как гледате на журналистиката след толкова много години? Така, да ви кажа откровено, аз никога не съм мечтала да бъда журналист. Даже когато завърших гимназия, аз започнах да уча ядрена физика и не го смятах за някаква престижна професия. Обаче ми се струва, че журналистиката е изключително важна професия за хората в света и особено в такъв момент, в който сега света се намира. Разбира се, професионалната журналистика. Журналиста, на времето, когато работех като първия български кореспондент, открих поста в Токио, така съдбата ме срещна с големия, Бог да го прости, световен журналист Уилфред Бърчът, който аз смятам за един от най-големите познавачи на около войната, след войната и с българска жена, журналистка Веса и Тусиковска и нея, Бог да я прости. Видяхме се около Хирошима, защото Уилфред беше дошъл за едни дискусии около 6 август. И той по време на атомния взрив в Хирошима е бил в щаба на МакАртър, който е дошъл там на самолетоносач, както сигурно знаете, да обяви капитулацията на Япония. Но той разбира, че нещо става надолу в Япония, отива, вижда какво е станало и праща първата информация до Independent. Заглавието е на вестника в Лондон. No more Hiroshima, никога вече Hiroshima. И когато дойде той, аз го питах същия въпрос. Казвам го, световно известен юрист от щаба на МакАртър, австралиец. Защо журналист? Той каза, бе, до сега никой не ме е питал така, това преди много години, но защото имах какво да кажа на хората. И аз смятах, че това, което съм разбрал и открил, трябва да го кажа на хората. Така че за мен журналистиката е една изключително нужна професия, но могат да я работят само хората, които имат това вътрешно чувство на потребност да стигнат до дадена информация и да я кажат на хората. И нашата професия по принцип не допуска манипулиране. Много е важно. Много е важно. Радвам се, че имаме добри български журналисти. Притесняваме малко факта, че младите колеги, особено в телевизията, смятат, че е достатъчно да хванеш микрофона, но там нататък почват нещата до края на живота. А вие какво им казвате, като казвате младите колеги? Ами те обикновено в захлас слушат моите репортерски истории. Схващат, че за тая работа трябва един цял живот без остатък. Някои от тях смятат, че няма какво повече да научат, но журналистиката е една професия, която не се научава в университет. Затова би било хубаво към нашия факултет, където има прекрасни преподаватели, хората, които учат журналистика, още със самото учене да бъдат към някои редакции, да бъдат, да пишат, да съобщават, да правят журналистика. И колкото си жив и 150 години да се се учиш. Мисля, че България е непозната за днешния свят. Хората ни познават около Кристо, около олимпийския шампионат на Боян Радев, около Христо Стоичков, и нашата победа странна в 94-та, около Джон Атанасов. Но мисля, че България е непозната за голем... За... Не в Европа. В Европа сме много добре познати, но е непозната за останалия свят с потенциала, който носи, с приноса си към... Европейската и световната култура, да не говорим славянската, да не говорим православието, пък и не само православието.
И мисля, че в този свят, в който ние сега двамата с вас говорим за света, тепърва ще се научава за България. Българите имат с какво да бъдат полезни. Щастлива звезда ли е за България предстоящия форум 16+1, който идва? Аз мисля, че най-доброто на това председателство е 16+1. Всичко останало, според мен, е от моя гледна точка, но аз съм много източно ориентирана, е по-малко значимо. Най-дълновидното е това и много ме радва факта, че това е седмата среща в нашия район, защото надявам се, Китай не може да бъде спрян. Япония вече по света. Индия, която не е като Китай, Япония на пориста, която си тече бавно като Ганг, свещената при Варанаси, която не е като тях налагаща се да иска непременно да разберете, че има. Какви са китайците, японците, нали? Която, ако успеш да се докоснеш до нея, може да потънеш в нейния потенциал и послания, и духовност, и всякак всичко. Но ако не забележиш, проблема е твой. И една малка България, която има невероятни познавачи на изтока. Тези хора идват тука, с три самолета, отговарящи на китайските мащаби, защото вие ако отидете в Китай, пък и в Индия, пък и в някои от тези страни, пък дори във Виетнам с острите планини, тогава вие ще видите чувството за земя, за кръглата земя, за мащаба на земята ни. Това са огромни мащаби. Те пристигат с три самолета, с 200 души делегации, с 500 бизнесмени, инвеститори, но хората на изтока, и китайците, и японците, и индийците, те са по-като нас, по-така толерантни към хората, които не знаят. Ние не случайно сме с индоевропейски корен и език, но те са хора, които за да успееш трябва да познаваш. Китай има огромен интерес към източна и централна Европа. Ние можем да предложим много неща на Китай, защото ние с Китай сме имали невероятни връзки. С Китай, с Индия. В началото на промяната след 1989 година ние рязко се обърнахме на Запад по политически причини и загърбихме изтока. Време да се върнем към изтока, към където е обърнат и този запад, към който ние сме обърнати. Идва един момент, както ви казах преди малко, на readjustment, на пренастройване. И сега Бойко Борисов е прав, когато казва, че с този мигрантски поток не можеш просто тия хора да ги блъскаш в морето. Трябва Европа да се замисли каква е нейната вина от колониално време. Трябва да се изградат някакви центрови и тези държави там да бъдат подпомогнати там да дават на тези хора поминък.